причина. Какво се случва с мене? Правя си аз експеримента с Мата Хари, доглеждам го, защото съм почнала процеса, казвам си не, тия 12 часа, дето съм ги замислила, тук ще ги отделя, искам да видя края на екранизацията, как е... Золотая слова говорит, хоть и ничего не понимаю и не надо. И искам да видя как ще бъде финиша, как ще бъде финала на филма, как ще завърши филма. Няколко нощи, любими мои, аз започвам да сънувам кошмари, да не говорим, че се появи в сърдечния ми център едно чувство на тревожност. Леко такова. Като състояние. Просто си се появява, аз си ставам с чувството на тревожност в сърдечния център и се чудя какво става. Започвам да изследвам нещата и си казвам, ясно. Значи, експеримента разбрах докъде е довел нещата. Много е важно наистина